И ето, ако говорим за това как той променя нашите ценности, аз сега си спомням много сюжети с хора, които са преживели точно загубата на цялото си имущество, да кажем така, къщата им изгоряла или е била наводнена, различни ситуации. И ето, колко много се променят човешките ценности. Едни хора, доведени до отчаяние, буквално крещят: по-добре да бях изгорял този дом, отколкото да остана без нищо, или по-добре да бях потънал заедно с него и така нататък. А други хора, напротив, загубили абсолютно всичко, буквално изскочили по чехли и халат от дома си. Казват: слава Богу, аз останах жив и децата ми са до мен. И хората разбират, че това е най-важната ценност, която всеки от нас има, и те са я съхранили. Въпреки че, нека да бъдем честни, за такива хора ще бъде трудно да оцелеят в нашето потребителско общество. Ако всички ние, ако всеки от нас сега не осъзнае ето тази главна ценност на човешкия живот, на всеки човешки живот. Те са разумни хора, те разбират това. Приятели, всички трябва да го разберем, всички. И сега въпросът се състои в това, колко бързо ще можем да откликнем на тази чужда болка, която изобщо не е чужда, за да подкрепим тези хора, защото ако вие се интересувате, аз се интересувам от това вече много години и виждам и знам, че тези хора остават отхвърлени и безпомощни, те остават сами с бедата си. Единствената реална помощ, която идва при тях, е помощта от такива същите хора, каквито сме и ние. Но виж как кардинално всичко се променя. Затова климатът, това реално е нашия шанс най-накрая да разберем кое е най-важното в живота ни.